Здравейте, приятели! Каня ви на хакатона на Softuni, Softuni Tech Fest. Той ще се проведе на 4 и 5 юни в София, в Софтуерния университет. Мога да участват всички в три категории. В категория софтуерни и веб приложения, вебсайтове и мултимедийни разработки и проекти. Мога да участват и малки, и големи, ученици, студенти, работещи, безработни. Срока за подаване на проекти до 25 май. И след това ще получите информация дали вашия проект ще бъде класиран за финалите. Елате на Softuni Tech Fest, за да следваме каузата, програмиране и IT технологии в помощ на образованието. Регистрирайте се на TechFest Softuni.bg.